Австрия против влизането на България, Хърватия и Румъния в Шенген. Гласуването за присъединяването на трите държави на 8 декември. Евродепутатът Андрей Ковачев включваме сега, пряко от Брюксел. Здравейте! Добро утро, здравейте на зрителите на Ново от Страсбург, фактически. От Страсбург, извинявайте. Да, хубаво го упоменахте. Защо се стига до друга държава? Сега гледаме Австрия, която се обяви против влизането на България в Шенген. Дава се, доколкото прочетох аз мотив, че в момента, когато има такъв наплив от бежанци и когато системата, цитирам, на външните граници не работи, не е подходящ момент да се гласува подобно разрешаване. Да, това е не само за България, за Румъния и за Хърватска. Това поне каза австрийския вътрешен министър. Но нека да си припомним, че в последните 11 години се сменяха актьорите от страните, които веднъж беше Дания, веднъж беше Финландия, веднъж Нидерландия, сега е Австрия. И показва, че има наистина политическо нежелание в някои от страните. До сега смятахме, че само Нидерландия е проблема. Сега се вижда, че и Австрия има нещо против, и то е по чисто вътрешно политически проблеми. Има според тях по-висок миграционен натиск в този момент в Австрия. 90 000 мигранти са били пристигнали от началото на тази година в Австрия, и това е аргумента на вътрешният министър да каже, че сега не е подходящо. След зимата, началото на пролета или пък през началото на лятото, това са другите така времеви граници, които се казват, че ще бъдат дадени, но никой абсолютно не може да даде някаква прогноза. Аз съм се отказал да давам прогнози. В последните 11 години съм питан многократно от ваши колеги, кога ще бъде взето това решение. Да, питаме всеки път кога. Господин Ковачев, прави ми впечатление обаче начина, по който се изразихте. Актьорите се менят. Защо ги наричате актьори? Има ли наистина резонен аргумент, заради който България все е на пауза и не се допуска да влезе в Шенген? Първо, разбира се, политиците, които изказват тези мнения, независимо в коя държава, те търсят някаква аргументация в България. И, за съжаление, много често се случва да получават от, примерно, в сегашната политическа ситуация. В Нидерландия казвате, ми ето, нямате редовно правителство, ще изчакаме, докато имате редовно правителство, и тогава. Виждате как използват нещо, което няма нищо общо с шенгенското законодателство, защото много страни от Шенген имат по години или по-точно нямат след изборите, като Белгия, например, повече от година нямат редовно правителство. Това не може да бъде аргумент. Или пък изказването на мнение, че механизма за сътрудничество и контрол, той трябвало да бъде преустановен. След като той се преустанови за България, да казват, че да, но ние не вярваме на Европейската комисия, че правилно е преустановен. Имаше всякакви възможни аргументи, които се измукваха от пръстите, за да може да се аргументира политическото нежелание поради общественото мнение, примерно в Нидерландия, което е достатъчно много му се случи, че трябва да приеме кандидатурата на Босна и Херцеговина, като страни кандидатки да бъдат Украина, Молдова и потенциално Грузия. И това се наслагва в общественото мнение и казват, абе, изчакайте още малко. Да. И вие си управете нещата в къщи. На 8 декември трябва да се проведе гласуването, което гласуване, ако трябва да говорим директно, трябва да имаме единодушие, за да влезе в България в Шенген. Нали не греша? Точно така, от вътрешните министри на страните от Шенген, нека да направим уточнението, че не само европейски страни са, там е и Швейцария, Норвегия, Исландия. И тук искам да намеся обаче и нещата, които чуваме в България на национално ниво от някои политици. Депутатите приеха декларации за присъединяването на България към Шенген. Това се случи на 17 ноември. Обаче забележете, по време на дебатите за влизането на България в шенгенското пространство, Ангел Георгиев от Възраждане заяви, че от формацията на Костадин Костадинов са против влизането в Шенген, въпреки, цитирам, неговата шумна реклама от евроатлантическото мнозинство в парламента, като казват,
Това не е положително нещо за България, а е тиктакаща бомба с закъснител. По никакъв начин няма да допринесе влизането ни в Шенген. За по-добър контрол на границите ние можем да пострадаме от по-сериозна бежанска вълна, казва Ангел Георгиев от Възраждане. Как коментирате подобни изявления? Това категорично не е така, защото общо солидарна е отговорността по опазване на външните граници на целия Европейски съюз. Ние заедно с всички други страни по Шенгенското споразумение опазваме външните граници и тази солидарност ще бъде още повече засилена, когато станем пълноправен член на Шенгенското пространство. Да не говорим за всички други ползи и най-основната е инвестиционният климат в България ще бъде подобрен и България ще бъде много по-привлекателна за инвестиции от страните от Шенгенското пространство. Как се случва това? Да, влезте в детайли. А когато транспорта, нека цялата тематика с нашите транспортни фирми, така. Те трябва да бъдат контролирани, когато влизат в Шенгенското пространство. А това ще отпадне. Това е много голямо облекчение за българският бизнес и много по-голямо облекчение за чуждестранният европейски по-точно бизнес, който би искал да инвестира в България, когато няма такива формалности при преминаването на вътрешните за Европейския съюз или за Шенгенското пространство граници. Аз смятам, че и за всички български граждани за нас ще бъде такова облекчение и такива заплахи, че е можело да се случи нещо. Разбира се, винаги когато има непреодолима сила и има някаква криза по Шенгенското споразумение, всяка страна може временно да суспендира свободното преминаване. Но това е само по време на кризи и няколко пъти е било задействано от някои страни, включително и от Австрия, включително и от Германия. Но механизмите, които съществуват в Шенгенското споразумение, достатъчно добре са и са адекватни за всяка ситуация, която може да се случи. И последен въпрос към вас. Понеже казахте, че вече не се наемате да правите никакви прогнози, ви питам по друг начин. Оптимист ли сте за това гласуване, което ще се проведе на 8 декември? След изявлението на Австрия, мисля, че този оптимизъм доста намаля. Бях оптимист. За съжаление, в момента съм реалист. Да видим дали Германия би по някакъв начин повлияла на решението на Австрия да не се противопоставя. За нас, разбира се, най-лошият сценарий е, ако има някакво разделяне на страните, за което се говореше. Аз не смятам, че такова е възможно да се случи в оставащите няколко дни или седмица, и малко повече от седмица, но по всяка вероятност ще има отново отлагане на решението, като извинението ще бъде, че има засилен миграционен натиск. Въпреки, че поне все още България много добре опазва нашата външна граница, защото винаги сме казвали, че с Република Турция трябва да имаме много добри отношения с техните служби по отношение на опазването на външната граница. И още нещо, просто още един детайл. Ако на 8 декември отново България не успее да влезе в Шенгенското пространство, колко бързо темата се връща отново на дневен ред? Или иначе казано, за колко време тази тема се отлага? Двете други институции, парламент и комисия, ще продължат натиска върху страните от Шенгенското пространство за това да се случи и за пролетта. Да не забравяме, че от Нидерландия получаваме сигнали, че те имат отново избори пролетта и нека да изчакаме и техните избори наново. Ние все чакаме някои избори. Разбира се, е важно и в България какви политически сигнали произвежда да. И нашата политическа класа. И е много хубаво, ако има редовно правителство най-накрая. И ако сигналите не излизат от България от определени политически сили, като Продължаваме промяната, които през цялото време да показват на показ и да дават аргументация за нещо, което те смятат, че се било случило на границата и да плашат по този начин нашите партньори. То, че има нещо, което се е случвало на границата, мисля, че това и органите на реда го показаха. Не само Продължаваме промяната. Ако говорите за Калотина... Не за Калотина, за капитан Андреевън.
За, за капитан Андреево, извинявайте, бъркам се, че днес ще има друга проверка. Да, да. За капитан Андреево. Да. Каквото се е случило, трябва да се разследва, ако има нещо да се каже, но не постоянно да се дава аргументация на нашите партньори, които, особено на Нидерландия, които да казват, да го използват срещу нас. Благодаря ви, господин Ковачев, за това, че се включихте в ефира ни. Андрей Ковачев от ЕНП, евродепутат.